Част пета, финална и последна, а именно скиновете. Чай, че се загледах нещо. Има Питър Грифин, дебелия бъс. Така има. Опа. Има ли това Митко го има? Това е Сергей. Дебел. Аз искам да задам въпрос към Кисьов, дали има ето тези скинове, сега, които виждаме, ама всички, които виждаме, и да ми напише долу в коментарите, да ми напише кои скинове има и кои няма. Аурата, това не е истинската аура, е фреш аура. Имаме истинската аура. Това ми казаха, че е рядък скин. Ние имаме Супермен, Стея. Мале, той е много нацепен. Добре, надолу Неймар Джуниор. За бутонките. Лара Крофт. И Реби Равен. Както я сега имаме това. Което мен не ме кефи чак толкова, но пак е яко. След това надолу тези скинове, брат ми, гъжето, сестра ми, всички ги имат. И тук. Кисьов, имаш ли това? Някой има ли това? И това дали има някой? След това надолу този скин е малко як. Ирис. Мидас. Това е Кристал. Нямаме ечото за жалост. Искам да задам въпрос към Боби. Дали има този скин? Има ли този скин? Има ли този скин? И има ли ето този скин, който е много рядък? Не е чак толкова рядък от сезон първи, но гаджето на сестра ми каза, че този скин е рядък. Recon Expect сезон 1.